Здравейте на всички и добре дошли в мини-серията на Да добавим нула, където обясняваме големите финансови понятия само за няколко минути. Сигурно се чували думата акция или стокс, особено когато се говори за инвестиции или борсата. Но какво точно е акция? Нека го обясня просто. Акцията е малка част от собствеността на една компания. Когато купите акция, вие ставате частичен собственик на тази компания. Защо някой би искал да купи акции? Акциите са начин да вложите парите си някъде, където могат да растат с времето. Това е форма на пасивна инвестиция. Вие инвестирате в компании и оставите капитала си да работи за вас, без да се налага да управлявате бизнеса лично. Освен това, чрез закупуването на акции можете да подкрепите компании или сектори, в които вярвате и които смятате, че ще се развиват добре. Например, представете си, че вярвате в компания, която произвежда автомобили, самолети, козметика или предлага някакъв вид услуги. Когато купувате акции на тази компания, вие ставате частичен собственик и печелите, ако компанията расте и успява. Акциите също така отразяват тенденциите на пазара и икономиката. Цената на акциите се покачва и спада според това как инвеститорите оценяват бъдещето на компанията. Най-често срещаните акции са обикновените акции. Това са акции, които най-лесно се купуват и продават на борсата, и когато чуете акции или стокс, обикновено се има предвид точно това. Специфичното за тях е, че те са най-простият начин за инвестиране в дадена фирма, носят ви част от стойността на фирмата, не ви дават право на глас, когато фирмата взима решения. Има и други видове акции, като предпочитани акции, preferred stocks, които имат специални права, например приоритет при изплащане на дивиденти. Говорейки за дивиденти, това са части от печалбата на компанията. Печалбите за дадена фискална година може да се реинвестират в производството на фирмата. В този случай дивиденти не се изплащат. Ако фирмата обаче изплаща дивиденти на акционерите, това е начин за вас като акционери да печелите допълнителен доход от инвестицията си. Обикновено фирмите изплащат дивиденти веднъж годишно, но може също така да ги изплаща всеки 6 месеца или по-често. Преди акциите да се появят на пазара, компаниите често провеждат IPOs, Initial Public Offering, или на български първично публично предлагане, при което продават акции за първи път на широката публика, за да съберат капитал за бъдещето си развитие. Може би сте виждали как основатели на големи технологични компании звънят камбанията на NASDAQ борсата. Това е символичният старт на първичното публично предлагане. Така, например, през 2012 година Марк Цукърбърг изведе Facebook на борсата, като компанията привлече над $16 милиарда, едно от най-големите IPO-та в историята на технологичния сектор. 2 години по-късно, през 2014 година, китайският гигант Alibaba излезе на борсата в Нью-Йорк с рекордно IPO, събрало над $25 милиарда и до днес едно от най-големите в света. А през 2021 година Airbnb направи дългоочакването си IPO точно след пандемията и акциите скочиха с над 100% още в първия ден на търговия. Днес компаниите излизат на борсата с IPO-та за милиарди долари, но добрата новина е, че не е нужно да имаш милиони, за да участваш. Дори с малка сума, 50 или 100 лева, можеш да купиш акции на утвърдени компании или дори на такива, които току-що са станали публични. Инвестирането вече е достъпно за всеки, благодарение на модерни платформи и приложения, които премахват бариерите от миналото. Акциите са един от най-достъпните начини да започнете с инвестициите, дори с малък капитал. Те ви позволяват да станете частичен собственик на компании, да следите пазарните тенденции и дори да печелите от дивиденти. Макар че светът на фондовите борси може да изглежда сложен, истината е, че вече е по-достъпен от всякога. Ако този епизод ви беше полезен, абонирайте се за още кратки и ясни обяснения на големи финансови теми. Благодаря ви, че бяхте с мен и до следващия път.